Добър вечер и от мен, Николета Лозанова. Започва Папараци, телевизионният табуит, който тази вечер ще ви поднесе поредната порция пикантни новини и светски сензации. Предстои един час, в който ще станете свидетели на неща, които не може да видите никъде другаде, освен по BTV. Шампионите Реал Мадрид под прикритие в София. Половинката на Благой Георгиев Христина на тайна вечеря. Мартин Карбовски в ексклюзивно интервю. Но преди всичко да погледнем новините от печата. Истинска сензация предизвика футболистът Благой Георгиев, който открито афишира връзката си с изкусителната красавица Куини, Алис Николова. Родният плейбой и моделката се превърнаха за отрицателно време в тема номер едно в светските среди. Точно както и пикантния слух, че между певицата Вики от Мастило и актьорът Явор Бахаров има нещо повече от приятелство. Дали е така обаче, скоро ще узнаем. От пресата научихме и за поредната сватба на мис България Антония Петрова и съпругът Александър Бередин. Този път събитието се състоя в Лас-Вегас. А ние може само да гадаем къде ще е следващата церемония, на която двамата ще разменят брачни клетви. А ето новините, които ще създадем ние. На 20 май тази година носителката на титлата мис България Румина Тасевска дари съпруга си Дарко с второ дете, което двамата решиха да кръстят Давид. До този момент родителите никъде не са показвали негова снимка, но нашият екип успя да се добере до такава. Вижте за първи път синът на Румина и Дарко. Бързаме да ви покажем и още един мил семеен портрет. По-късно разстрелянният подземен бос Филип Найденов Фатик храни с мляко дъщеря си Александра. Тя е плод на любовта му с Адриана Тюркмен. След близо 20 години този фотос вижда бял свят. По стара традиция таблоидът ни ще вдигне завесата за още един слух. В неформален разговор с наш редактор в социалната мрежа Facebook, самбистът Благой Иванов Багата призна това, за което всички се чудят. А именно, дали е сключил таен брак с дългогодишната си приятелка Любина. Да, сватба има, колеги. Екипът ни им пожелава дълъг и щастлив семейен живот, а колегите повече усети нюх вместо завистливи коментари. И докато едни се женят, други се развеждат, точно като певицата Деси Добрева. Тя представлява интерес за нас, защото през септември изненадващо призна, че се е развела със своя законен съпруг. Тайна, която е успяла да запази доста дълго време. С изненада констатираме, че наскоро разведената певица не се свени да интимничи с млад мъж. Дамата използва всеки момент, за да се докосне до своя спътник. Ласките стигат до там, че Деси направо увисва на раменете на своя приятел и дълго нашепва нещо в ухото му. Какво точно не можем да чуем, но наблюдавайки ги оставаме с впечатлението, че Деси нашепва на мъжа любовни слова. Все пак между ласките певицата отделя внимание и на изложените стоки. Изглежда доста придирчива, защото дълго чете и се чуди кой точно продукт да избере и не пропуска да се консултира със своята половинка. След като си набавя вазелин, конец за уста и паста за зъби, Деси се заравя в стоките на щанда с козметика и по-точно лаковете. Изглежда звездата разчита на собствените си умения пред тези на професионална маникюристка. След пазара двойката сяда да хапне в отредение за целта ъгъл на мола. Време, в което Добрева не спира да говори разпалено и да ръкомаха ентусиазирано, докато господинът срещу нея мълчи и изглежда вглъбен в собствените си мисли. След като отнася таблите и чинно си изхвърля отпадъците в обозначените за целта места, двойката се отправя към сектора за забавления. Папараци продължава след рекламите по BTV. Ето какво още ще видите. Ексклюзивно интервю на Мартин Карбовски. Тайната вечеря на бившата половинка на Благой Георгиев Христина и Алисия и най-лъскавите светски партита. Визитата на легендарния футболен клуб Реал Мадрид в България предизвика истинска истерия у родните запалянковци. Всички телевизионни канали следиха изкъсо представителите на белия балет и лично ние се съмняваме да е останал и един човек у нас, който да не е видял това, това и това. В Папараци обаче ние показваме само онова, което не можете да видите никъде другаде. Затова директно се пренасяме на стадион Васил Левски, където сме позиционирали наши екипи, които да заснемат тренировката на Роналдо и компания.
По стара българска традиция домакините до последно подготвяха обекта за височайшите си гости. А по време на тренировката не липсват и забавни моменти като този. Разбира се, няма как да не обърнем внимание и на стайлинга на футболистите. Модни прически, на които биха завидели и голяма част от българските им колеги. Интересни татуировки, маратонки и бутонки, които са последен писък на модата. Точно като тези на Гарет Бейл. Заради стотиците хиляди дами, които ни гледат, няма как да не акцентираме и върху кадри като тези, в които футболистите заемат причудливи форми с цел разтягане. А в нашия случай жените да изплакнат поглед с тези красиви мъжки тела. И правим това с риск да си навлечем много мъжки поздрави точно в този момент. Би било несериозно от наша страна, ако не обърнем поглед и към най-важния човек в отбора. Легендарният Кристиано Роналдо. Освен най-известен, се оказва, че той е и най-суетен. Гаджето на топ модела Ирина Шейк задължително излиза винаги последен. Към него има специално внимание и често се отдава на сладки разговори, докато другите тренират. Той обаче се включва повече от активно в игрите и шегите с съотборниците си, като ето тези, тип скок под скок. Въпреки безупречната визия на топ модел, която демонстрира Кристиано, ни прави впечатление, че неволно е допуснал няколко неприятни пъпки по лицето за дебюта си в България. Тренировката на Реал Мадрид приключва и момчетата се отправят в пълен състав към своя хотел. Чакащите отпред фенове са още повече, а момчетата на